Здравейте отново, скъпи приятели, с вашите въпроси на нашата електронна поща. Спирам се сега на една тема, която вълнува Марин Велев, а предполагам и доста голяма част от останалите почитатели на Формула 1. И тази тема е свързана с възможността по някакъв начин с термично въздействие да се променя структурата на пода, да се прави така, че аеродинамично да се получи някакво предимство, било то чрез въздействие върху сплитера, върху самата структура на пода, просто след това потоците въздух да бъдат много по-добри от гледна точка на аеродинамиката на колата. Дали е възможно подобно нещо, пита той, и също така по какъв начин енергията, която е свързана, която се получава от турбото, също би могла да бъде използвана за някакъв тип работа в тази посока, именно пак термично изменение на една или на друга структура, най-общо казано. Значи, това, което трябва да отбележим е, че след забраната за обдухване на дифузьорите и повдигането на ауспусите много високо горе в корпуса на автомобилите, просто тези термични въздействия са много по-малки върху аеродинамиката на автомобилите. Но все пак съществуват и отборите не спират да опитват в една или в друга посока чрез различна температура да променят в някаква степен самата конфигурация на един друг елемент от автомобила. Добър пример беше миналата година начина, по който Ферари поставиха тръбопроводите, които свързват скоростната кутия с охладителя на маслото в скоростната кутия. Просто те бяха поставени така върху пода, че да има все пак някаква възможност при много висока температура да започне да има някакви изкривявания, които да влияят на аеродинамиката. Нещо, което в крайна сметка е позволено от правилата, но е един елемент именно в тази посока. А иначе, що се отнася до работата на мотор-генераторната група, свързана с турбото, трябва да отбележим, че там не толкова от гледна точка на термодинамиката, колкото от гледна точка на генерирането на електрическа енергия, възможностите са по-големи. Защото мотор-генераторната група, която е свързана с пряко с коляновия вал и която генерира енергия при спиране, при нея има ограничение за генериране на количество енергия при спиране и за отдаване при движението на автомобила. Докато при мотор-генераторната група, която работи пряко с турбото, няма никакво ограничение. Колкото повече енергия успеят да генерират инженерите в формулата при въртенето на турбото, толкова по-голямо количество енергия могат да използват след това в хода на обиколката. В следващия брой на нашето списание ние правим един много подробен специален анализ на всички проблеми, които имаха Honda. И там подробно описваме начина, по който в крайна сметка Honda губеше скорост на правите. Защото именно в тази промяна на потоците, в бързината на процесите се крие до някъде предимството на техните съперници. Просто при работата на мотор-генераторната група, свързана с турбото, има действително неизползван потенциал дори и при лидерите от Мерцедес. Така че там просто създаването на електрическа енергия, след това връщането на електрическата енергия са начините, по които се използва най-добре цялата, как да кажа, цялата работа на двигателите, на ефективността на термичните процеси, на самите горивни процеси. Всичко това е свързано пряко с работата на мотор-генераторната група с турбото, а не самата топлина. Самата топлина просто тя се използва на 100%, за да се върти тази група и да се създава ток и обратното. Много бързо пък от развъртането и да се създават добрите процеси в работата на двигателя. Не толкова самата топлина да въздейства по един или по друг начин на колата. Просто тока е този, който трябва по възможно най-добрия начин да бъде използван. Така че темата е наистина много интересна и мисля, че в тази посока предстои още по-добро развитие във Формула 1, защото знаете колко е
ефективни станаха двигателите в модерната Формула 1, как просто в рамките на няколко години бяха направени стъпки напред изобщо в развитието на двигателите в Формула 1, които не бяха направени 100 години преди това. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.